Кани Басами. Кани Басами е техника на хвърляне, при която притискате тялото на противника с краката си. Щом изправите краката си с противниковите, избутите с единия си крак противника в корема назад, а с другият го хвърлете докато падате. Вижте как Огурума е последвана от Кани Басами. Докато нападате с Огурума, противникът ви се опитва да хване глезена, за да ви спъне. В този момент последвайте с Кани Басами. На японското първенство Хиротоши Уатанабе се опитва да изпълни Кани Басами на Ямашта.